И ето ни в последния лунен ден на месеца, 30-ти лунен ден, който се случва не всеки месец. Това е нещо много рядко, много специално, много прекрасно. Нещо като 29 февруари. Така че да се насладим на деня, да завършим всичко, което сме започнали през месеца и да се подготвим за новолунието до вечера. Много е важно в този ден да бъдем благодарни, да бъдем смирени, да бъдем духовни. Добре е в този ден да поблагодарим на всички, които са ни научили на нещо в този живот. На най-верните ни приятели, които винаги ни подкрепят в трудни моменти. На учителите ни, благодарение на които сме стигнали до тук, в този етап. Нека бъдем благодарни. Нека бъдем духовно извисени. Нека бъдем готови за новото, което ще започне до вечера. Да бъде.